И здравейте хора! Днес ще гледате един мой сбъднат блог, който си мислех, че никога няма да осъществя, но ето че стана. Днес е 4 септември и ще съм на мача на България и Испания. И да, така че ще се видим по пътя към стадиона. Може малко да не се чувам. Вече се качихме в 7-2. Облече съм така. Малко е прекалено топло, но вечерта ще стане по-хладно. И така. Това е брат ми. Също така, може би знаете вече, но на 4 септември имах рожден ден, де факто, което е днес. Вие ще гледате сигурно в петък или събота. И така. Вече сме НДК. Сега отиваме с брат ми към нашите. Имам малко работа. И след това сме към стадиона. 7:45 отварят вратите на стадиона. Така че трябва да сме на време, защото иначе няма да си намерим местата. Здравейте, приятели! Така да дорога се видя с момчетата. Сега съм на вишка и след малко тръгвам към стадиона. И аз идвам към стадиона. Чекай, ям има малко. Така хора, пристигнахме на стадиона. Просто погледнете. Има ужасно много хора. Взех си едно знаменце, да покажем кое подкрепяме. И сега чакаме Ямал да дойде. Цяло е пълно. Препълнено е. И така, нямам търпение. Така, влизаме в стадиона, обаче не можах да видя Ямал. Не можах да видя никой от отбора, защото тъпия втория автобус беше спрял отпред и не се виждаше нищо от моята страна. Ще ви снимам като влезам в стадиона. Quem me vinga da mandinga é figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Quem me vinga da mandinga é figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Хора, вече сме на стадиона. Много е яко. Първа е 8:30, аз влязох и е уникално, обстановката е уникална. Чакаме сега да излезат испанците и българите да тренират и така включваме интересните моменти. Аз трябва да дам прогноза. Сега ще съм оптимист. Ще кажа 2-1 за България или 1-0. Свидетели на голяма сензация. Фики е долу. Фики е на мача България-Испания, което не го очаквах. Но е там. Отпусни се малко, а на здраве!
mamá de África, papá de África. Vengo de la calle, por eso tengo autoestima. Y mamá de África, papá de África. Vengo de la calle, pero voy para la cima. La min llama al 19. La min llama al 19. La min llama al 19. La min llama, на calle juegan primera. Анците и българите вече излезнаха. Тук ще видях я минимална живо за първи път. Малко е далече. Ено такива мачове не си Те нямат думи в кино. Само мелодии. И някой се пита, знаеш какви са думите на испанския кино. Прави номер. Се! За България! Сърце! Душа! За България! Сърце! Душа! За България! Българи! Юнаци! За България!
Ми поведоха ни 1-0. Малко смешно. Надяваме се да ги обърнем, което не мисля, че ще стане. Два на 0 за тях и почти вече нямаме шансове. Ма ще го видим. Браво! При нас! Браво! Трябва да си го имам. Сега трябва 4 на 3 да ги снимам. 4 на 3 за България. Сте за мача? 3 на 0, брат. Какво да ви кажа, то нищо друго не се очакваше, ама имаме някаква надежда да стане нещо. Едно на 3. И ще трябва да... Ето това! Времето сме, след малко почваме пак. 3 на 0, както се беше, и ще го видим второто. Да може да стане нещо. Дано да стане нещо. По време почна. Тати, ти знаеш ли, че и Гого е тук? Вярно. Аре, дай пак. То не може. Да. Гого, какво е? Како е?
Да. Да. Ами мога да кажем, че вече матчът свърши. 3-0, 86-та минута. Нямаме почти никакъв шанс да вкараме.